Днеска така ще се разходя хубаво в гората. Така, свърших си мисията, сега да звънна на шефа. О, боже, това ми е топалката, ужас. Ало. Аре, втига бе. Здравейте, шефе. Свърших си мисията. Само да ви кажа, че мисля, че да. Свърших си. Сега ще си получа 1000 лева, нали? Добре, мерси. Оставям на теб. Довиждане. Ще вържа и белезници да не вземе да мръдне. Айде, чао, шефе. Това беше работата за 1000 лева. Сега очаквам само той да довърши. Само да й вържа едни белезници. Латока! Мен са. И току-що се изправих, ако не забелязваш. Съдействено. Ага. Затова. Но ти как се събуди? Изобщо не ми трябва белезници, мога и сама да се оправя. Докато твой шеф дойде, аз ще си тръгна. Какво правиш тук, бе? Къде и тя? Ей, шматарок. О, шефе, ако знаеш какво стана тази, ме нокаутира и я изпуснах. Да, я ме нокаутира. Искаш да ми кажеш, че си се провалил, така ли? За теб 1000 лева няма. Стигнах, поне съм спасена. Отивам да лягам. Боже господи, сънувах сън. Ужас. Той беше много крипи, бе. Да, баба Грани направо ми изкара къла. И мандарината също. И да не си наспи човек. За кожа, брат. И ставам. Аре, ставай, брат. Искам я за малко. Чичо полицай, страсти. Кой? Добре. И така те бяха разсестувани и Симона си живееше живота, както си е по принцип. Ако желаете още такива видеа, абонирайте се за канала и лайкнете видеото.
Защото това е само една част, няма да има повече части. Чао, чао!